Значи, браточка, сега слушай, какво ми се случи, напоследък направо съм се изкомбил. Значи, ти ме знаеш, аз съм си стар газар варненски, тук бях си вземал преди 20 дена един Firebird, някаква спортна кола, беше много трепачва, луда работа, отзаре пише Firebird пичеловка. Страшна кола ти кам, направо един път. Обаче, в един момент, да сега спя си кафе долу там на Сантаната и кола вида, същата кола е някакъв глупак, дет ще му разбия зъбите, ако го разбера кой е. Някакъв глупак взе си купи същата кола като моята е. Какъв е то смутле, бе? Ще знаеш кой се омазва, ало, как си купува същата кола като моята е. И се ядосах. Отивам там горе на автомивката, не на мивката, на автопарка отиваме. И гледам мимо огромен Мерцес. Ти казвам страшен Мерцес и на него пеше броня. Викам, каква е тази броня? То звика, що е Викам, това е тази броня, то вика, що е бронирания Мерцес на Саддам Хюсейн, бе. Викам, взимал го веднага, 250 хиляди марки кеш ги броих, качих се вътре в този голям Мерцес. Той вътре разни компютри, горе ми на женски, на мъжки глас ми говори, френски, немски, викам, що ми прикаше, викам, я веднага да го правиш да говори на български или да мъхва. Оправиха го естествено да прикана на български. Слизам аз долу там на селстопо, вземам пия кафе, като на направо ти кам ама силикон, цици, мици, от всякъде, гъс, мъс и къде скиях тая. Викам, овца, я да идваш тук, че ти набедва в канчето, забравиш коя ти майката, кой ти бащата, кой те раждам. Тай, ти кам гепс от всякъде, съответно качи са тя в Мерцеса. Тръгнахме ние, запалихме, на втора вдигнах 180, нали ме разбираш, и тръгваме ние към вилата и викам, бейби, ако знаеш каква вила имам аз. До спалнето съм си инсталирал една микроволнова печка и ще си правиме хамбургери с луканка, шпеков салан, камча, шунка, кашкавал, сирене, имам байалдър, летеница, всичко е такива хамбургери. Ще си правиме такива огромни хамбургери, и ще я караме 5 дена на хамбургери на сексма. Ще те изкъртя от хамбургери от сексма. И тъс мълчи, ко ще прави? Направих аз по 2-3 хамбургера. Ядахме хамбургери, пихме с уиски. Викам, айде, Бепчо, си яла тук от фонда Червен кръст. Давах малко да видим какво става. Просто взех да я погаля така. Тя и стана хубаво, спихте се, в един момент дигам аз ръцете нагоре и я фанах. Тя има пакет, бе. Ти представяш си, спиш, и като те фанах, бой, аз съм свалил някакъв гарен травестит. Затова вече като видя мома, първо паспорта, после на вилата хамбургери секс. Че бизнес имам да въртя, молих се прикривам, аз като говоря повече от 3 минути и половина и почва мозъка им да дава заето. Чао.